Здравейте! Вие слушате подкаст Заря! Днескашната история ще бъде от младините на Василия и Антонис, а именно тяхното приключение към магическата птица. Антонис е един от най-отдадените колекционери на птичи пера. В изследователската си стая той бе отделил специални рафтове за тях, всяко едно в специална лъсната кутия и старателно изписан надпис за вида птица. Вчера, при поредното си наблюдение на птици, той се натъкна на стара метална цилиндрична кутия. По-голямата част от нея бе вече покафеняла от ръжда, но тук-таме можеха да се мернат изящни златисти елементи. Той отвори кутията и от нея се разпръсна прах. Въпреки това, въодушевен, Антонис се пресегна да извади съдържанието й. В ръцете си държеше на вид пергамент. След като разви внимателно старото парче хартия, той осъзна, че това бе карта. Тази негова необичайна находка ни води и до днес, когато той за пореден път прекрачи прага на изследователската си стая. Тя бе изцяло от дърво, което й придаваше автентичен стар вид. В центъра си имаше голямо бюро, на което стоеше стар избледнял глобус. Разтворена беше новата му придобивка – картата. По стените бяха закачени снимки на всякакви видове птици и пера, които показват отдадеността му. Антонис пристъпи към бюрото и се подпря на него. Той се загледа съсредоточено в картата, решен да я разгадае. След часове работа, размисли и теории, изведнъж той се изправи и закрачи из стаята с победни викове. Да, ще намеря перото с магическата птица. Не мога да повярвам. Сам ще трябва да прекося джунглата и да докажа, че съм достоен. Много се вълнувам. Ей! Без да мисли повече, Антони звънна на сестра си Василия, чието интерес към птиците далеч не бе по-малък. Решени, двамата бяха готови на всичко, за да видят магическата птица. Те нарамиха големи раници, пълни с храна, вода, фотоапарат, въже и естествено чисто нова специална кутийка за перото. Двамата седнаха в червения джип. Антони запали колата, която избръмча силно и потеглиха. Имаха доста път и Василия се радваше на красивата гледка и на вятъра, който развяваше русите и кадрици. След време вече се намираха пред сборния пункт. Малка нова постройка, в която се събираха всички изследователи преди предстоящия поход. Двамата седнаха на едно от сините диванчета и разтвориха картата. Бяха толкова вглъбени и развълнувани, че не забелязаха две любопитно надничащи лица да гледат през прозореца. Едната от тях, Евдокия, имаше дълга кестенява коса и бе поне с една глава по-висока от бледоликата си приятелка София. Виж ти, значи наистина съществува магическа птица. Евдокия се усмихна лукаво. Но откъде са взели тази карта? Мислех, че птицата е само легенда. София се опита да снима картата, но в този момент Антони се сгъна и прибра в чантата. Това е нашата възможност. Ще ги просъдим като открият птицата. Ще вземем перо от нея и преди тях ще го покажем на пресата. София, ще бъдем най-прочутите изследователи в света. Евдокия вече чертаеше славното си бъдеще. Винаги съм искала да съм прочута изследователка. Аз съм за. София потърка ръце. Двете приятелки причакаха Василия и Антонис и тръгнаха след тях. Стигнаха до джунглата. Цялата в зеленина тя бе толкова мистериозна и красива, а зад всяко листо се разкриваше нов и непознат свят. Братът и сестрата оживено обсъждаха пътеките, по които да минат, за да открият магическото създание, когато внезапно пред тях се появи бълбукащо зеленикаво блато, чието води разплискваха мощните тела на люспести крокодили с малки студени очи. Откъде се все това? Изписка Василия изненадана. На картата никъде не е обозначено блато, а още по-малко кръвожадни крокодили. Нямам представа. Изглежда са пропуснали да ги добавят или да са избледнели с времето. Все пак картата е над 100 години. Отвърна Антонис и сгъна пътеводителя. Сега обаче нямаме време да мислим за това. Трябва час по-скоро да намерим начин да преминем, без да се превърнем в обяд. Настоя той и погледна решително сестра си. Тя се огледа наоколо. Нямаше нито други пътеки, по които да минат, нито заобиколен път, изобразен на картата. Тогава я осени идея. Ще използваме лияните. Тя се хвана за най-близката висяща до нея и се покатери.
Антонис я последва. Намираха се на няколко метра от страховитите земноводни, които скачаха нагоре в опит да ги достигнат и да ги захапят. Двамата ловко се люлееха на растенията, сякаш бяха въжета. Василия за малко се подхлъзна, но Антонис я хвана точно на време. Съвсем скоро двамата се прехвърлиха от другата страна на блатото, напълно невредими. С няколко дръскотини и кални петна, но все пак живи и здрави. Успяхме! Зарадва се Василия, поемайки си дъх, и закрачи бързо напред сред високите треви, нетърпелива да се отдалечи от крокодилите. В кадриците й се бяха заплели няколко листа, но тя дори не обърна внимание. В това време София и Евдокия наблюдаваха скрити зад една голяма папрат. След като Василия и Антонис продължиха напред, двете излязоха от скривалището си. Блатото беше изчезнало и те доволни преминаха без усилие. След неочакваната поява на блатото, двамата бяха на щрек за следващото изпитание, поставено от птицата. Не вървяха дълго, когато около тях паднаха високи каменни стени. Те ги заградиха, оставяйки единствено тясно пътче пред тях. Какво се случва? Извика оплашено Василия. Това трябва да е поредното изпитание от магическата птица. Извика въодушевено Антонис, готов да се докаже пред животното. Двамата закрачиха напред, но не след дълго пътят се разклони на две. Студените каменни стени около тях се извиваха още по-заплашително. Слънцето вече залязваше, отсветявайки небето в пъстри, оранжевеникави цветове. Но за Василия и Антонис не бе сега времето да се любуват на залеза, понеже това означаваше, че се стъмва, а нощта в екваториална джунгла не бе толкова приветлива идея. Накъде да тръгнем сега? Това трябва да е лабиринт, но ние нямаме време да се лутаме. Започва да става късно. Каза притеснена Василия. Не се притеснявай. Ще се наложим да мислим извън кутията. Ще трябва да се сетим за креативно и нестандартно решение на Антонис не успя да довърши изречението си, понеже изведнъж, като от прах, зад тях се появи огромен орангутан, който се втурна след тях. Големите му космати ръце удреха си умруци земята, увеличавайки скоростта все повече и повече. Антонис и Василия побегнаха с викове. Те вече не знаеха кой завой да поемат и в коя посока да тичат. Единствено ги интересуваше това да останат живи. Като по команда, гъста мъгла се спусна над лабиринта. Тогава идея озари Антонис. Василия, виждаш ли бършлена, който виси по стените? Извика задъхан той, все още бягайки за живота си. Ако се покатерим по него, ще може да се качим нависоко и да излезем от тук. Без да чакат втора покана, те скочиха върху брашляна и като по въже се покатериха устремено. Пръв върха стигна Антонис и подаде ръка на сестра си, за да й помогне. Задъхани двамата видяха как големия орангутан направи опит и той да се изкачи по брашляна, но растението не издържа на тежестта му и се скъса. Антонис и Василия се засмяха облегчени. Сега, като бяха над лабиринта, ясно можеха да видят изхода му. Те пристъпиха смело отгоре му и не след дълго бяха стигнали края. Успешно бяха се справили с поредното изпитание, поставено от птицата. И досуж като блатото, лабиринтът изчезна зад тях, не оставяйки следа от каменните стени и орангутана. От другата страна, София и Евдокия чакаха точно този момент, в който Антонис и Василия ще им свършат работата и ще им покажат пътя към магическата птица. Запахтяни от дългата гонитба в лабиринта, двамата продължиха напред. Хайде да побързаме, че става много тъмно. Къде се оставих трите фенерчета? Ето го едното. Василия извади малкото си фенерче и то наруши непрогледния мрак. Изведнъж една малка палава маймунка скочи върху шапката на Антонис. Какво е това? Той започна да ръкомаха, докато Василия се кикотеше тихо, без замерена от два обелени банана. Тя започна да бяга и да се крие зад камъни и дървета, но случайно се подхлъзна на една бананова обелка. Маймунките станаха все повече и все по-нахални. Започнаха да дърпат шапки, якета, фенерчета. Просто искаха да си играят. Тогава Антонис го усени идея. Това е. Те искат да си играят с нас. Не им обръщай внимание. Дай им каквото искат и на тях ще им доскучае. Но тези неща ми трябват. Василия с неохота остави маймунките да си играят с вещите й. Но ето, че Антонис се оказа прав. След време им доскуча и тръгнаха да си търсят ново място за игра. Най-сетне, след часове бродене из влажни буйни растения и множество опасни приключения, Василия и Антони стигнаха до красиво място, обградено от множество цветя.
Техните багри бяха виждали единствено във въображението си след прочитане на стари следователски записи. Чудноватите растения сякаш бяха от друг свят. Освен великолепните си цветове и шарки, наоколо разпръскваха и благоуханните си аромати. В центъра на прелесната картина, разкрила се пред очите им обаче, беше птицата, която бяха търсили толкова време и заради която бяха дошли. Тялото й излъчваше светлина, която позволяваше на Антонис и Василия да видят цялата тази прелест. Животното имаше дълга опашка и красиви пера, преливащи цветовете си. Те бяха неописуемо ярки и сякаш цялата магия на света бе пробрана в тях. Василия и Антонис гледаха удивени и не можеха да свалят очи. Никога през живота си не бяха виждали по-красива птица. Кой бил тук? Чу се лукав глас за тях, който мигом отклони вниманието им. Евдокия, София, но вие кога дойдохте? Възкликна Василия изненадана. Не ви видяхме да идвате. Вероятно, защото бяхте твърде заети да се катерите по лияни и да се играете с маймунки. Каза насмешливо София и пристъпи към птицата. А сега отдръпнете се, за да вземем това, което ни се полага. Тя се опита да ги избута от пътя си, но Антонис не й позволи. Ние дойдохме първи и ние минахме през всички препятствия. А единственото, което вие сте свършили, е да ни следвате по петите през цялото време. Извика мъжът. Ако наистина перото се полага на вас, птицата ще го покаже. Нека оставим на нея да реши на кого да го даде. Магическото животно грациозно пристъпи напред и огледа всеки един от изследователите с големите си блестящи очи. Всички притаиха дъх в очакване. В следващия миг птицата наведе глава и отскубна 2 пера от опашката си. След това разтвори клюна си и едното перо се озова в ръката на Антонис, а другото в ръката на Василия. Евдокия и София само стояха и гледаха същисани разиграващата се пред тях сцена. Мечтите им за слава мигновено се изпариха. Евдокия най-сетне се съвзе под влиянието на силен гняв. Тя задърпа перата от ръцете им, ала бързо бе спряна от птицата, която разпери могъщите си крила и я отблъсна назад с силна магическа вълна. София не чакаше втора покана и побягна оплашена сред дърветата, а Антонис и Василия се прибраха доволни, заедно с откритието си. Едното перо дариха на музей, а второто запазиха за колекцията си. Вече знаеха, че трудът винаги бива възнаграден, а злото, то бива наказвано.